мислех, че правя видео и си говорих. Добре. Сега Мари се правиш за училище, нали? Ама стана така, че трябваше да отивам за кутия, нали, за храна. Защото майка и прави някакси яйца с нещо там за макарони, мисля, че беше. Не знам какво беше, нещо такова беше. И да. По принцип днес исках да съм с розов аутфит, всичко. Но като нямам розов аутфит и затова, че съм с това. Аз ще видите. Ето, с това съм днеска и да, на мен ми харесва. Ако чуете този звук, просто така сега слагам закуската на Мария. Което... Но ти не мога да се свържи с мен, звъниш ли на другия месенджер? Аз забравям се, че имаш друг Маля хора, това най-много мрази. Виж, така беше аз. Мария, ти едно яйце? Ами. Де бе, брат? Хората наука телефони сними наука. Било той телефон, как беше името на... Къде този човек си отваря устата да говори? Къде ти има Господ, че трябва да говориш, да изкарваш на хората думи? Ама аз и да си имам приятел, той кой? Той от 10 години не съм с него, той е никой. Той пачи това му каза и като какво те интересува, жената е свободна, вика и спре каквото иска. В момента хора се нервирам. Базе, но брат за този телефон. Хайде бе, брат, отваря тази пуста купичка. Не го да прави каквото иска. Оня ден, че почина да се бият звезди. Почина да се бият. И зато Ти ще... дори ги писих на Берковица? Той вече я закара сега. Да седи един-два дена каза. Да я главен. Абе, няма да се върне.